Моля за вашето внимание, почивката не е почнала още, ще почва след малко. На вашето внимание Марта Събева, най-после да видим с нещо в Ателие Пластелин, отдавна сме гледали. Не знам, че се сети. Като да, с нещо, в смисъл, художествено. Така, да отсветим света с любов. Спомни се вкъщи. Да, добре. Добре, аз да ви се представя, Марта Събева съм архитектка, малко се обидих на тези цименти и водата и така нататък. Да, ще има разговор сега. Природата сме всички ние и сътворяваме какво ли не. Ние живеем в град, който има сгради. Ами се чуем много приятно. И това всъщност ми е необходимо, вероятно, за да живеем в тях. Не, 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 че си има тъй много важен как. Да, страхотно е, когато сме в природата, когато сме в почивка, но всъщност повечето време живеем в София. София е нашия, на някой от нас роден град, нямаме къде да бъде да се радваме на живота, може би като на почивка или ходим на почивка. Както и да е, за обичайте София е моята страничка във Фейсбук вече 7 години. Тя възникна точно заради тази така мантра София е ужасна, София е така. В един момент София е всичко това, всички ние в времето, в което не сме на друго място. Влюбваме се, работим, обичаме и всъщност София си е супер и аз искам като домакин на този град по някакъв начин да взема ролята, нали, да отгледайте, вижте, тук не е чак толкова гадо, нали? И започнахме с някакви първостраничка да споделя снимки, събития, винаги много по-андерграунд събитията, нали? Там страничката се казва платформа за споделяне на информация за града с любов. И в общини това ми позволява да шерам каквото мисли на там, което е свързано по някакъв начин с понякога с дъгата. Да, може. Платформа за споделяне на информация за Фейсбук. Да, за обичайте София, така се пише. Вече 7 години. Фейсбук вече не позволява такива скобички, но те са скобички. Малко препратка към целувката от едно време от чатовете там. И така, да идвам, че се разсъждава как хората могат да обръщат внимание на света наоколо. За първата работилничка, тук даже съм донесла едни изостанали вкъщи оцветени фрагменти, беше в студиото на един приятел тук на близо. Бях обиколила квартала, направих просто снимки, каширах ги на ВПП, дадох го и на съответно хората, които участваха. Те изведнъж почнаха да оцветяват и всъщност нещо, което е толкова обикновено около нас, всъщност почна да става по-интересно. След това направих на няколко различни места и винаги ми е по-интересно, когато направя снимки на конкретното място, третирам ги и хората почват наистина да се оглеждат. А това са твои снимки или ползваш ли не твои? Ами понякога някои, примерно сега, които ползвам за тази работилничка спомен за вкъщи, има и които са и от нета, или от някакви приятели. А магничета ли са? Да, сега ще има и там, но започна всичко по този начин. В по-голям формат с осветяването на тези обекти, да кажем, защото те накрая наистина стават някои съвсем абстрактни картинки, понякога са си съвсем конкретни и по-скоро беше адресирана към възрастните, не към децата, които общо няма проблем с обичането, харесването или радостта от живота. След това всъщност реших да направя този формат, готов на същия принцип, измислих си някакъв сандвич за магничета. И сега съм готвила тук за нашата среща, доста магничета, които се надявам всеки от вас да цвети. Спомням се вкъщи, да си го вземете, да си го сложите на хладилника или да го подарите на някого. Естествено, мислям го да го измисля как да стане то комерциално и те да се продават по разни места, но така или иначе повече го прави Киев. Така че всъщност сега така, общо взето го споделям с вас и ще се радвам да отцветите. Донесла съм всякакви там някакви фломастри да чета. И тук даже съм донесла едни, които са ми оставени с спомен от приятели. Някои са съвсем, примерно, самоим се е превърнал в Супермен или в някакъв кошинка, пък една статия на родителите, може да ги погледнете. Въобще не, най-хубавото е, че непосредствено общуваме и си говорим за София, пък и обръщаме внимание. Естествено, работилничката и за обичаите се отнася за всяко едно място, защото хората обикновено като живеят някъде, забравят да го обичат и харесват това място. Като са туристи, са по-либерални, повече снимат. Обратно, че от целото има само с смартфон, кожен да снимаме и София, и вече има много страници. София е красива.
фестивал за обичана, това е моя ден. 7 години, първа, за обичаха София и аз съм гордо с това. Браво, Марта. И да. Страхотно. Сега аз предлагам специално за нейните неща да вкараме маса светло. Да, ето тук има светло. Да. И ще си... За да може хората да идват да си мълчат спокойно. Чакайте на вас да е по-удобно, Марта да реши. Как да почнем тук, пък да минем и гори. Тук наистина, аз може да дам... Защото там е много кръчка, но ще бъде. Защото имаме време, и да дадем време за почивка. Една секунда обаче, защото Ана дойде или Ана след това. Добре, айде. А също така можете да следите страничката, защото с нея доста често споделям информация за събития, които няма откъде да бъдат. Имам много приятели, както с Индия. Чудински, превъзходни и често много приятели разбират за, и за джобния фестивал, и за други. Да, да. Защото просто нямам връзка към вас. Ами супер, да, да, трябва да си казваме, да се казваме един от друг. Да се съобщаваме добре. Значи на Марта тече работилничка тук, сега с какво ще оцетяваме? С хубавата, че да влезеха. Да, ще сложим тук една маса. Изложбата на Иконова, ние още сме представили, Ана дойде, ще представим. Изложбата на Николина Богдан и долу изложбата на Мария Велкова Славея. Да, добре. Ами започва да тече активната почивка.